Здравейте, аз съм Шаро Хекс и добре дошли в следващия епизод на GTA 5 Online, където ви предстоят наистина интересни мини-игри. Ще започнем с сумо, където трябва да се пазим не само от играчите, ами от платформата, понеже тя се чупи част по част, след което ще играем Color Dash, после имаме малко по-нормално сумо и накрая ще завършим с Предай бомбата. А преди да започнем, за хората, които не знаят, тениските на GTA 5 вече са официално в продажба и линк към тях може да откриете долу в описанието. Също така, ако искате още такива мини игри, не забравяйте да пръснете лайк бутона и да се абонирате, като си включите и камбанката, за да ме следите всеки ден. А сега, приятно гледане! Мале, това ще бъде болезнено сумо. О, отново ли има с тирчета? Защо? Човек, платформата се чупи където си поиска. Как да разбера кое се чупи? Има някакви струи въздух върху платформата преди да тръгнем. Да. Какво? Какво? Виж, погледни към тя, които парат платформата. Аха, някакъв въздух излиза. Не, патах. Това ще бъде най-трудното сумо, което съм правил някога. Ох, платформите как се чупят само. А този човек с тая подскачаща кола изобщо не ми харесва. Леле, какво стана? Въй. Ох, айде, оранжевият отбор умря напълно. Айде, остави Джеф да живее, ретро, стига го гори за себе. Така! Господин Мега! Ще умреш ли? Не! Не успяхме да го изблъскаме. Ей, там става някакъв бой! Така! Този е аут! Виж, Джеф. Олеле, олеле! Джеф се бори за оцеляване. Мале, двама паднаха. Айде и Мегата! И той замина! Насето жив ли? Останахме! Малко отбори! И ние трябва да спечелим този отскочи! Така! Разкарай се тук! Ох! С тебе внимай! Внимавам, внимавам! Така! Айде! Готово! Какъв чудесен тимворк само! Това тук ще изчезне. Или не го. Ние обаче сме затворени в капан май. Да! Няма какво да направим. О, този с колата с парашута се опитва да чой, това дойде при нас! Въй! Добре, давай да го избутаме, само ние сме оцелелите! Можем! Можем! Хайде, човек! Вярвам! Чанки мънки! Ой, ще оцеле! Е, ние ще оцелем, естествено! Гледай сега какво го правя! Гледай сега какво го правя! Блъскай, блъскай! Браво, приятел! Чанки мънки, О, падна му! Върси! Не! Мале, това беше на косъм! А, какво правя сега, какво правя? Не, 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 ще умре! Това не беше честно! Това не беше честно! Чънките спечели, бе, чънките спечели, бе! Това не беше честно! Той имаше парашют! Как ти взеха победата, незаслужено обаче. Този път аз съм с подлата количка, която подскача. Така, аз защо съм долу? Искам да се кача горе. Ще мине от тук, монстър е, здравей! Защо има толкова много коли? Монстър е, не! Монстър е! Ще те убия, човек, гледай какво ме направи! Опитват се сега да ме изкарат от картата, обаче няма да им дам. Не! Остави ме! Гаден трол, мръсен! Не съм трол, ти не си ми от отбора. Не ме интересува, разкарай се от мен! Олеле! Обещавам ти, че ще загубиш, обещавам ти! Няма да спечелиш срещу мен! Ооо! Добре, оцелях! Никаква идея! Или бутнах! Доста сериозно ми върза обаче. Радвам се. Не, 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 няма да живее. Ти ме блъсна, обаче отдолу имаше рампичка, която ме спаси. О-о-о-о-о-о-о! Тези тук изчезват, аз трябва да отида някъде, където има повече. Ето тук да речем. Абе, той тук няма много да е, ама... Ще бъде хубаво, ако намеря начин да се кача горе. Аз го загазих много сериозно. Това е най-ужасният мод на тая игра някога. С някакъв пич съм тук, който ще ме тормози сега. Не! Не! Е, Васе, бързо е! Е! Фел! Раш. Фел! Аз се пръцак. Охо! Color Dash с хубави колички. 3, 2, 1. Да видим първият цвят. Зелено! Така! Изблъскахме ги! Ха, браво, монстъре, дай 5 точки! Айде! Така, да видим... Червено! Червено ето тук! Така, застанах! Оу! Малко хора умряха,
останаха 12 живи. Крадец не, крадец, какво съм ти направил, бе? Стига! Не е по-фан. Червено, аз съм на червено! О, страхотно! Сега сме на... Пак червено! Живей, живей. Тук само един умря! А, той се клична! Въй! Крадец! Лол. Човек, това беше откачено. Yellow. Не, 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 не! Това е било оранжево. Сега заставам във ъгълчето и... Само следим за цветовете. Монстра, я съм тук. Оу! Оу! Какво съм ви направил, бе, хора? Оставете ме! Зелено! Ето зелено! Така! Е, бе! Ау! Колко много хора само умряха! Абе, защо ме удряте, бе? Оставете ме, разкарайте се от мен! Синьо, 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 синьо! Удри! Айде! 6 човека. Червено. Така. Тук съм. Един умря. Двама. Чудесно. Да видим сега. Ще имаме на бяло. Тук съм. Един падна. Остарахме само трима. Така, да видим сега. Имаме... Рип. Време за блъсканица. Оле-ле, някой до мен е взел тирче. Аз съм между това тирче. Това ще боли. Оле-ле, цял борща с тирчета. Човек, какво става тука, бе? Зелените... Зелените са само с тирчета. Тези са ненормални. Въй, въй, въй. Какво става? Мале! Опа, пребърнах фото, пребърнах фото. Ох, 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 ох. Това заболя много сериозно. Угрин. Не, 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 не. Ето, синьо. Опа, не успяхме. Вот съпта да ме пребава, много яко, ама. Не му се получава. Така. Не, прото ми направи рампа! Човек, прото ми направи рампа. Въй, оцелях обаче. Колата ми е без капак. Нищо. Първото ниво се маха. Ние сме с най-много хора, ние сме с 8 човека, прекрасно, давай турбо, направи му рампа. Чудесен си. Някакъв зелен се опитва да ме блъсне. И син, ще си отмъстя, обещавам. Човек, моите съкват. Моите съкват. Аз ще се погрижа за... За нищо няма да се погрижа, защото ще изпадна. Трябва да обърна. Е така, прецаках зеления. А това е крадеца. Крадло. Кой ще прецакал, бе? Тебе! Падна ли? Не! Ела ми! Ела ми! Малко крадливо създание! Изчезни от тук! И това тук се... Така... Омага, само червени! Картата се смалява още! И... Господин крадеца трябва да... Не, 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 не! Колички, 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 задръж се! А се назад, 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 назад и рампата! Чакай, не се получи. Айде, спечелихме. Ще се пазя от зелените, защото са много големи. Само тирчета са избрали. Охо! О, не, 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 не! Бата, сериозно ли бе? Много ми хареса как колата ми се обърна. Туника, айде, могат. Туника срещу трима. Айде, what? Човек, това беше... Че, значи печели. Уоу! Ало! Ето как изглежда. Туник срещу Питъл. Бре? Браво, браво, браво. Ни оцеляхме, бе, човек. Абе, какво всички са се наредили? Не, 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 не! Човек, човек, бягай! Бързо! Добре. Умря. Крадец, как съм аз, бе? Крадеца, най-накрая! Съдбата ти го върна, но ти се отрава. Аз отивам на другата страна. Монстъра е, разкарай се. Просто. Не, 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 аз... Точно зад нас е бомбата! Мали! Колко хора умряха само! А, зад мене, зад мене! Предадам я! Как ми я предадаме? Това не е честно! Абе, изпадай, бе. Ето е тука. А, what? Човек, какво стана? Ооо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 о
не! Разкарай се с тази тръбанка! Разкарай се! Ти не го заслужаваше.
Така, ама... отървах се. Умря, така че... О, аз съм бомба! Защо? Про! Не, пропуснах го! Човек! Ужас! Нямаше... каква глупост направих. Ох. Идвам... Прото, мъртъв си, повярвай ми, мъртъв си. Не, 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 не. Ще дам на някой! Не, аз обаче! Съжалявам! С Богом! Ха-ха! Пак лязме! Какво направих? Защо, игра? Кажи защо ме мразиш? С какво заслужих това държание? Аз не искам, аз съм добро дете. Бутни го! Бутни го! Не, обърнах се! Ето я там пич, ето я там пич. Майк, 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 майк. Ела тук. Пропуснах! Край! С Богом живот! Да, не, на нутри! Ей, гадняр, такъв монстър е небе! Разкари се! Знаех си, за тези моменти седя до тебе, Васе. Чакай, дарох я на твоя приятел. Айде, чао, чао. Ей, това ще умреш. До следващия път. Нали знаеш, че заради това кампят от тебе? Ах ти гадина малка. Оооо. Монстър е, не, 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 монстър е. Yes. Гадина такава малка. Дръж, дръж. Умри сега, умри. Умигай, умигай. Така, далеч, ей, предаде я! Спаси се! Спаси се! Съм аз пак. Оооо, точно пред мене! Наобратно, наобратно! Хайде, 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 хайде да се разкарам от тук! Точно така! Мисля, че се спасих! Не! Мале! За една бройка щеше да ме пипне тоя! Къш! Зад мен ли тръгна? Да! Той падна, той падна. Падна обаче! Добре, прикривам се. И... той ще си умре обаче. Много добра позиция в момента. Така. Чудесно. Не сме ние. Не, ме, не ме блъски, чакай, чакай, чакай. Поставят. Така. Монстър, не, монстър е! Монстър е! Монстър е траш такъв! Аааа! Ще те убия! Ще те убия! Ох, това турнирче беше наистина напечено. Надявам се клипът да ви е харесал. Ако е така, не забравяйте да струшите лайк бутона, да оставите по едно коментарче и да се абонирате за моят канал, за да ме следите всеки ден. Линк към всичките ми социални мрежи може да откриете то в описанието. И благодаря ви, че гледахте. Бай-бай!